Студен душ ни обля в началото на лятото. Софиянци да се готвят буквално за такъв, след като Булгаргаз спре доставките на синьо гориво към Топлофикация София, предупреди шефа на монополиста във вторник. Злорадството на ползващите бойлери се стопи 3 дни по-късно, след като шефа на енергийния регулатор оповести, че от 1 юли тока поскъпва повече от предвиденото, с цели 13%, при това само за дневната тарифа. Използването на градския транспорт в столицата през лятото е особено изпитание. Неприятните усещания се увеличават в пъти при нетърпимите жеги в старите автобуси, тролеи и трамваи, когато потната тълпа се блъска заради липсата на място. Настъпващото лято обаче се очертава като рекордьор в това отношение, след като стана ясно, че повечето софиянци ще останат без топла вода в разгара на жегите, което, уви, рефлектира директно върху хигиенните навици на много от тях. В началото на месеца научихме, че столичните абонати на Топлофикация са се разминали на косъм с подобен режим, за разлика от бургазлии. Тогава Булгаргаз спря доставките на синьо гориво в морския град заради големите дългове на местното дружество. Сега обаче същата опасност грози и населението на София. Шефа на компанията монополист беше повече от категоричен. Ако Топлофикация София не плати над 70 милиона лева от дълга си, доставките спират. Оттам логично спира и топлата вода в домовете на абонатите. Това не е в възможностите на Булгаргаз да го носи като тежест. В момента плащат достатъчно за консумацията, която са направили през месец юни, да кажем. Но не е достатъчно, за да се погаси задължението, което е формирано от 1 октомври насам. Заплахата на компанията не е нито първата, нито най-вероятно и последната. Сценария вече е добре познат и за страничния наблюдател. Първо е предупреждението от монополиста за спиране на кранчето. Следва призив от страна на дружеството към некоректните абонати да си платят задълженията. В крайен случай се намесва властта, местна или централна, и спирането на парното и топлата вода се отлага. Явно временно. В настоящия случай пък сме именно на този етап. В четвъртък столичният градоначалник увери, че спиране на топлата вода няма да бъде допуснато. Проблема с топлата вода на софиянци измести вниманието от конкретния повод, който беше събрал на едно място представителите на енергийния регулатор и Булгаргаз, цената на синьото гориво и по-точно увеличението й от 1 юли. След седмици наред умуване, изчисления и подхвърляне на цифри в медиите, в последния възможен ден обявиха официално новата цена – близо 5%. Посоката, разбира се, е нагоре, независимо от дългоочакваните договори с Русия, които трябваше да ни гарантират по-ниска цена на синьото гориво. Защото се оказа, че те ще влязат в сила след като България потвърди участието си в проекта Южен поток. А по думите на енергийния министър, в това отношение има все още много отворени въпроси. И свикнал на непрекъснати увеличения в цените, българина традиционно не се изненада, та дори и възмути. Още по-неприятната изненада обаче дойде от друга посока. Поскъпването на тока също от 1 юли. Седмици наред привиквахме с мисълта, че ценовия скок ще бъде 10%, което не е никак малко на фона на ниските заплати, растящата безработица и всякакви бонуси на финансовата криза и 20-годишния преход у нас. В крайна сметка обаче шефа на енергийния регулатор ни изненада с още по-висока цифра – 13 на 100 по-скъп ток през деня и близо 15% по-висока нощна тарифа. НЕК до сега има дефицит в разплащанията от цената, която му беше определена, повече от 150 милиона, най-вероятно ще нарасне към 200 милиона към този момент. Така че с тази добавка ще се даде възможност да НЕК да изпълнява задълженията си без да достигне до фалит. Проблема е дали НЕК ще може да издържи да заплаща тази цена. Вече не може. От сложните обяснения стана ясно едно. Основната причина за още по-драстичния ценови скок се е наложила единствено заради твърде многото възобновяеми енергийни източници и необходимостта от допълнителни средства за Националната електрическа компания, която изкупува задължително зелената енергия. Вместо варианти за преодоляването на този сценарий обаче, зрителите наблюдаваха поредния парламентарен матч. Сега я плащаме сметката. Сега я плащат сметката и хората, и бизнеса. Сега я плащат.
благодарение на закона от 2007 година. Така че не спекулирайте с тази тема. Оправихме вашите каши. Оправихме вашите 12 000 мегавата, подписани по реда на закона от 2007 година. Управляващите от ГЕРБ наистина нямат очи и нямат срам. Увеличението на електроенергията се случва сега. От това правителство, с вашата благословия, благодарение на вашето безхаберие, доходите на хората са замразени вече трета година. Ей, господа, вие управлявате трета година. Не може да бягате от отговорност във всеки един случай. Сигурно на улицата вие продължавате да мамите хората, защото предизборните обещания на ГЕРБ бяха други. Предизборно или не, срещу поскъпването на тока, още преди крайното решение на Държавната комисия, се обявиха единствено националистите. ВМРО внесе становище с искане цената на електроенергията да не се променя от началото на юли. Не им трябва повишение, тях трябва уволнение. Събират костюмите и това, което са донесли тук и обратно в Чехия, Австрия, Тамбукту и откъдето са дошли, там да оперират с зелена енергия, с вятърни мелници, с слънчеви батерии и с каквото намерят за добре. Заплашиха и с нови протести, като тези през зимата. Сега остава да видим до какво наистина ще доведе ценовия скок, по-голям дори от първоначалните разчети. Организираното недоволство срещу промените в Закона за горите продължава, а резултатите са видими. Макар и да няма постигнато споразумение по най-спорната част, текстовете бяха спрени и се преработват, дискутират. Протестите срещу поскъпването на стоки и услуги у нас обаче не могат да се похвалят с подобен успех. Имаше автопоходи срещу скъпите горива, митинги срещу ценовия скок на тока и водата, но такива резултати при тях няма, въпреки че именно те са пряко свързани с повишението и на други цени, основателно или просто като извинение. А на нас, потребителите, ни предстои горещо лято, и като температури, и като цени. Синоптиците предупреждават, че юли ще донесе рекордни жеги. И за да се почувстваме хора, щем на щем ще използваме по-скъпите ток и вода. А от какво ще пестим не е ясно, защото не остават много варианти. Доклад на Европейската комисия отново ни отреди първо място в черната класация. Повече от половината българи търпят материални лишения. 56% от сънародниците ни не могат да си позволят дори 1/3 от основни стоки и услуги, отчита 3-месечния доклад за заетостта и социалната ситуация. Българина има сериозни затруднения да си плати наема или ипотеката, тока или отоплението, да се изхранва и облича. А цените продължават да растат. И българина продължава да оцелява, както е тръгнало по-успешно дори от хлебарките. Неприятните животинки, които издържат дори на радиация. До кога ли?